Възможно е терористичната групировка Исламска държава да разполага с капитал около 3 милиарда евро. Част от тези пари са вложени в законен бизнес чрез поставени лица. Това съобщи френската радиостанция Europe One в навечерието на организираната от френското правителство конференция по проблемите на борбата с финансирането на тероризма. Форумът се открива в Париж, предаде агенция ТАС. Парите са натрупани в течение на три години от таксите, събирани от окупираните територии и от незаконната търговия с петрол в Северен Ирак и Сирия. Сочат данните от службите за сигурност, които цитира радиото. По-конкретно в контролираните от терористите райони са се произвеждали до 40% от цялата зърнена продукция на Ирак и около 80% от памука в Сирия. Терористите също така са конфискували незаконно собствеността на своите противници, включително християни, шиити и езиити. Вестник Люмон съобщава, че за тези три години част от средствата чрез поставени лица са инвестирани в абсолютно легален бизнес, като например рибна ферма в Ирак. Терористите също така са създали мрежа от парични преводи чрез посредници в Турция и други страни от Близкия изток.